10 художници от страната и Шумен ще вземат участие в 15-то издание на живописния пленер Шуменско плато. То ще се проведе от 28 август до 5 септември. Различното тази година, че е юбилейно изданието, 15-то поредно издание. Община Шумен се постара да организира по най-добрия начин провеждането на пленера Шуменско плато. От наша страна ние предоставяме нужните платна и всичко необходимо за доброто настаняване на творците. Целта на пленера е създаване на контакти между художниците, обмяна на опит и възможността да се запознаят с културните и исторически забележителности в региона и да помогнат за популяризирането на града като място за създаване на изкуство. Всяка година в пленера участват по статут 5 автора от страната и 5 члена на Дружеството на шуменските художници. Жури в състав управителния съвет на дружеството и представител на община Шумен. Селектираните участници в пленера от страната са Пламен Бешков от Пловдив, Николай Тодоров от град Добрич. От град Добрич също имаме участник Галина Халачева. От Ямбол е Петър Типсизов и един млад автор от град Бяла, скулптор Милена Младенова, също така много активна личност. Участниците от Шумен тази година са Димитър Балкански, Емилия Дочева, Надежда Русева, Снежана Ценова и Спартак Паскалевски. Художественият пленер ще бъде открит на 28 август от 16.30 часа на откритата тераса Зеленото училище на Шуменско плато. Всеки от авторите ще подари по една своя творба на община Шумен и художествената галерия Елена Карамихайлова. Пленера ще завърши с обща изложба на участниците.